Здравейте, потребители на YouTube! Ето това ми е първото клипче на Майнкрафт поредицата ми, както във вчерашния клип ви обещах. Ето сега влизаме в този сервер. Така. Така. И сега започваме да събираме дърво. Вчера правих клипче, но беше късичко. Сега се отдалечим от спауна. Така. Като казах, може би в миналия клип, клипчетата ще са дълги около 10 минути.